Значи, вижте, 2000 година те стигнаха до 600 хиляди гласа. Да. Как? С мрежата на лавки, около които върват контрабанди на наркотици, цигари, много други неща. Да взема да ви съдат тия думи. Никой не ме е съдил до сега. Мустафа Карадайъ, председател на ДПС. Между другото, от ДПС отказва да вземат участие в местната телевизия с аргумента, че медийният опит на господин Карадайъ не е достатъчен. Очудвам се, че това може да бъде аргумент да не участва лидер на опозиционна партия с претенция да влиза във властта. Аз очаквам лидерите на ДПС да имат смелостта да се изявяват не само в удобни на тях медии, а да се явяват и в регионални медии, като телевизия БАЦ, и да отговарят на всякакви въпроси, а не да отговарят на избрани от тях журналисти. Много удобно да се явяваш в удобна медия, пред удобни журналисти и да се задават удобни въпроси. Нямаме практика в телевизия БАЦ и поне в предаването Гласът на Петрич да се задават само удобни въпроси. С това е известно това предаване, че маркираме проблемите не само на града, маркираме проблемите на страната. Когато имаш претенцията да управляваш, трябва да имаш и претенцията да отговаряш на всякакви въпроси. ДПС имат какво да отговарят пред българските избиратели.